Поступил у меня как допустим. Не, какие именно личные у меня какие модели ключи? Ние се работим с колегите в повече, но аз затова се загледах, когато разстрелих. Не, не е възможно. Те са 180 милиона медали. Еми, тази са наредена добре, вътре вече не е почва да е малко. В сайта ги има продуктите ни, ако пък имате интерес, направете запитване и дайте, ще ви изпратя сценографчица за наша визитка. Вас интересуват ли готови завършени продукти или сами са били завършени? И едното и другото реално, защото... Значи ние предлагаме и за готови. Лични стъклени кристали, вижте с какви машини разполагате и с какво може да се вършите. Иначе ние имаме лазерно механично гравиране, сублимация, трансферка за възможности. При вас вече. По принцип повече с сублимация работи. Сублимация? Да. Да, значи сублимационните ни продукти са там. Това е пак една маничка част от сублимационните. Не има моделите на сублимация, които могат да ви го изпратят. Сега ето ги тези, ги внасяме също. В златна и в сребърна гама са тези материали за сублимация листове внасяме. Отделно нарязани, ако ви интересува картелка, мога да ви дам с материалите, които внасяме. Ние сме внасяме. Аз не знам, че сте се от време на време, да. Колегите за сублимация работите. Тук ли сте? Да, да, да. Ако искаш да има острички, няма ли готови картелки на права такива? Аз дадах картелка, ако искате да пробвате просто идеята му е това, ако ще се опитате по нашия материал, като основи за сублимация. Част на балон, и цените са